хората. Най-хубавата част от годината, в която сме малко по-добри, по-усмихнати и по-щастливи. По традиция на Коледа хората се разменят подаръци. Нашият скромен подарък е този концерт, поднесен от самодейните колективи на читалището, пенсионерски клуб Тунджа квартал Речица и фолклорен танцов състав към двете училище квартал Речица с художествен ръководител Черица Христова. Искаме да ви пожелаем достатъчно поводи за усмивки и щастие, здраве за вас и вашите семейства и много късмет през новата 2020 година. Преди да започне концертът, искам от моя име от името на читалищното ръководство да изкажа благодарност на хората, които ни подкрепиха през 2019 година в развитието на читалищните дела с парични дарения, личен труд и други. Отец Иван и служителите от храм Света Троица в квартал Речица, господин Николов от квартал Речица, Димитринка Николова от квартал Речица, пенсионер Тунджан от квартал Речица, Мартин Хлебаров от град Бургас, семейство Петкови от град Плевен, Димитринка Димитрова от град Сливен, община Сливен, Христо Готов от квартал Речица. Фирма Соник ЕОД град Сливен, Пенка Костова и Веселина Костова от квартал Речица, адвокат Христо Чолаков от град София и исторически музей Христо Чолаков, Антон Люцканов, магазините Дом от квартал Речица, Соня Иванова от квартал Речица. Благодарим на всички хора, които закупиха от ръчно изработените неща в благотворителните базари. И не на последно място, огромни благодарности на самодейните колективи при читалището, художествен ръководител Марияна Пенева, клуб с ръчни ръце, които се трудиха неуморно през годината, за да се запази българското, да се насърчи художествената самодейност и танцовото изкуство и да се развива потенциала на всяко дете. Благодарности за жените от библиотеката, които отделяха от свободното си време, за да се учим една от друга на традиционните съвременени български хора. Читалището е дом, семейство, любов и бъдеще. Длъжни сме да го съхраним и предадем на следващите поколения. И така до безкрайност. А сега ви пожелаваме прекрасни емоции с нашата програма. Замочи се,
Полни взеха сукасилица с прелепичивши порти, ще порти стари врата. 20 полопани, 30 потропани, и дядо стопани на помислица лоши хора, те не били лоши хора. Ай са били добри гости коледари, че бретно Колюнджово, че извади китка на стали от кичи, че вши порти и ги въведи в правни двори, да идешли мряна риба и пиеше руйно вино. На гости ги напои ги и дари добра дара, вид кравай. На кравая кръст, докато речете дружина. Амин! Cada